Ето едно хубаво фърлендерче. 2015, първи месец. Фейслифта. С хубавия фара, LED светлините. С диода. 2.2, 150 конски сили. Хубавия, здраве, френския мотор. Колата е обута с хубави сезонни гуми. Има някакви лекенца тук. Това от транспорта, още е студено. Даже колата не е имита. Това няма как да измиме, че е студено. Как да се кача. Ако му трябва някой прилично джипче за по-малко пари. Колата е много екстрова. Даже бих казал най-високото ниво на оборудване за този модел. Хубави джанти. Цвета е много приятен. Парктронче си има. Багажника е супер свеж. Не е била някъде. Шторичката си е здрава. Пета лята джанта с чисто нова гума, крикче. Всичко, което се полага. Музиката е Meridian, мисля, че беше. Съловател, някаква модерна за модела. Скейлес е. С два ключа е колата. Погледнете вътре състоянието за 2014-15 година кола. Кожа алкантара. Таванче снежно бяло. Никога не е пушвам в колата, така като гледам. Доста добре изглежда. Ето шофьорската, музиката, прибиране, подгряване на огледалата, шофьорска седалка, непокътната, километрите са 225 000, 22 е била на 180 000, там са прегледите на колата на 100%, джипчето е на тези километри, подлакътници здрави, стелки здрави. Сега пишете заради ключа. Ето, разпозна го. А вижте каква е температурата на минус 5 градуса с лятната нафта. Колата запали перфектно. Гласови команди, автопилот, навигацийка работеща, оффроуд меню. Ето сега ще ви демонстрирам. Всичко си функционира перфектно. Ето всички функции. Ето на обратната. Системи за спускане. Двузонов климатроник. Навигацийката е тъч. Всичко е цветно. Portatevi sul percorso evidenziato per inizi da percorso. Върнем USB-та, Bluetooth на телефона, издвояна на Park Assistant има, изкарва цялата кола на дисплея, само че не знам как. Ето парктроника си работи, трябва да си поиграе повече. Настройките на езика. Ето френски, полски, български няма да има, ще я направим на руски. Сензор за следение на налягане на гумите си има колата. Тук има някакви най-различни
оффроуд менюта, които няма да не стигне времето. Тук също се показва налягане на гуми, всичко по колата. Вижте другата седалка, абсолютно свежа. Тук има за USB-та за музика. Много готино джипче и мотора на тези колеса. Супер здраве, ето Евро B5, 3.25 на 222 000 км. Колата в момента е, само не знам къде се местише. На 225 е в момента. Колата, решите, 2 налични ключа, знаете.